Здравейте хора, аз съм Шаман Куро. Сега ще ви говоря за едно велико, страхотно и изумително аниме. Това е анимето Shaman King, което е започнало на 4 юли 2001 година до 9 септември 2002 година. И то е толкова добро, че не знае дори откъде да започна, ама ще се опитам, за да ви дам представа за него. Разказва се за Сакура Йо и неговите приятели, които се стремят към това някой да стане крал на шаманите, защото който стане такъв ще може да осъществи мечтите си. Като преди да продължа, ето няколко факти, които вероятно не вълнуват, ама все пак да си ги кажа. Мангата е започнала през 1998 година, като има и различни спин-оф манги, Zero Flowers и така нататък. Като самата поредица е създадена от Хироюки Таки, а аниме серията я правят Xebec Incorporation. Като анимето има 64 епизода и 3 спешъл епизода, но мангата все още се прави, когато се прави и анимето. В смисъл, мангата не е свършила, ама са почнали да правят аниме. И заради той, до еди кой си епизод карат по мангата, а после вече, като мангата е до там, те са опитали да довършат останалата история от анимето, без да чакат финала в мангата. Ама пак се е получило добре. Има страхотен ремейк 20 години по-късно през 21 година, който върви много повече по мангата. Малко по-късно е само 52 епизода, ама и някак по-забързано. За да ги вместят в 52 епизода са позабързали историята. Ама честно, много е добро, арт стила е много добър, ама ще говоря за това някой друг път. Анимето има удивителни сюжети и история. И без значение дали търсите нещо просто е така да гледате, или нещо с дълбок смисъл и история, да се разглеждат сериозни проблеми, просто да има готини битки или да се посмеете даже, то става за всеки. Ама нека да видим сега героите набързо, като те са много, затова само по най-главните И така, започваме с Асакура Йо, пише с слушалките, и неговия дух Амидамаро, който е самурай преди 600 години, като Йо накратко е лентяй, мързел и така нататък, който иска да стане Shaman King, за да има лесен живот и просто да слуша музиката, която харесва, като той не ще сега не прави почти същи неща ама иска да ги прави цял живот, като просто някой от нас да не го хареса. И те, като той е неговия най-добър приятел, чиби приятел, който не е шаман. Това е Оямада Манта, който пък е богаташ, богато семейство, който се дразнеше на Йо от това, че има такъв лежерен живот. Като когато се запознаха, първия път като се видяха, той много се стресна малкия, ама някак разбираемо е все пак да се разхожа насред гробището през нощта и да му изкочат толкова духове на среща. Но така, сега към следващия тип, който реже камиони просто защото си иска. Той е противника на Йо, райвала, който заради миналото си, което не е било много хубаво, иска просто да унижи всичко, което види. Това му е дошло на ум, това е решил да направи. Ама имало е гадно минало, тъй че после се сети за друг вариант. Защото след като срещна Йо, започна лека по лека да се променя, иначе е як за гледане в битките. А и не само в битките, а и в някои по-такива шеговити сцени, ама те не са много И продължаваме към следващия персонаж Хоро, който има мечта за поле с фуки. Макар да звучи тъпо, има дълбок смисъл, а иначе самият той е много смешен персонаж понякога или даже през повечето време. А сега вече е време да ви кажа за неговия дух, който е това малкото Коро се казва и до тук с него. Сега към следващия е този тип с Помпадур, Унемия Рюноске. Неговото оръжие е дървен меч, като заради това има прякора Бокто Норю. Бокто, нали, е дървен,
И те. Ариус му е името, като неговия дух е бандит от преди 600 години, точно като Амиламаро Токагеро, който по някаква причина е зелен. Нямам си идея защо. Ще потърся. Така. Неговата мечта на Рюде е да намери неговото най-добро място в света. Иначе казвам мястото си в света, къде се чувства най-добре. И така, към следващия герой, той е луд учен. Йохан Фауст Осмин, който е лекар, загубил съпругата си в инцидент, но не може да приеме загубата и затова откача. След това той се опитва да я върне чрез некромантия, но не се получава и затова участва в шаманските битки, като неговия дух е дозна съпругата му. И това е за него. Ще направя за всеки герой по отделен клип по-късно, ама в този клип по-обобщен. Към следващия герой, пак мрачна история, пак мрачен герой, Лезерк Дайтел или Дайзел, ще ви го напиша. Неговите родители са били убити и той е решен да се отмъсти, като в началото нашата група го взеха за момиче. Първоначално беше малко гаден към другите. Или даже направо директно се тръгна да ги напада, да се сбия с тях. Защото просто си търсеше човека. Търсеше силни съюзници, за да може да се отмъсти. Ама срещна там отряза му въжето. Му отряза въжето на Лезерк, защото той се с някакъв пендулъм. И така, неговата фея е Морфин и до тук с него. Продължаваме нататъка. Това е Чоколав Макдонал. И не се базикам, сериозно се казва така. Неговия дух е Ягуара Мик. Той от тези забавни шегаджи, а мечтата му е да разнесе вятъра или повея на смеха и света. Едно от две ли беше. Като в анимето от 2001 година, неговата история почти не се разглежда, но в ремейка се. И пак е тъжна история. Все тъжни истории имаме тук. Така, с кого продължаваме? Продължаваме с... Амаде. Урусай ва йо, мизу манджу. Хисашибури не, йо. いや、アンナ。知り合いなの？幼馴染み。いい名付けよ。Да, съпругата на Йо Киояма Анна. Като само преди да продължим да отделим един момент, хора има да каже нещо. こいつら、俺と同い年ぐらいなのに、俺はまだ彼女すらいないというのね。Нали така? И какво друго да кажем? Тя може да изглеждаше като демон в началото, защото много направяше Йо с тренировки, ама всъщност тя го тормози толкова с тренировки, защото се тревожи за него, иска да победи. И заради това те го тренира, ама така. И стигаме до Хао, който е най-силният шаман, живял преди 1000 години и се реборва, за да може да участва в шаманските игри на всеки 500 години. Домейка е участвал преди 1000 години, преди 500 години и сега. Като първите не помня дали ги беше спечелил, вторите беше взел духа на огъня там от пачите, които са съдии на шаманските игри. Те духове там на огъня, на другите елементи са един вид свещени, тъй че са силни и го взема, за да се подсигурява за сегашните игри. Като той е толкова силен, че направо вижда другите като мравки. Се казват толкова сте малки и някакви такива чудеси. Защото даже по едно време се появяват едни числа да отразяват фурюкото. Това е, как да кажа, като хакито в One Piece, магията в Fairy Tail, чакрата в Наруто, ама с числа. И като го показва, че той има милиони нещо, а другите макс 10 000, 12 000, нали, сваща идеята. Ама накрая все пак го побеждават, уж. Ама точно защото свършва един вид безкрайен анимето, заради това има на финала едни сцени, дето манта се чуди наистина какво е станало, дали наистина са го победили. И шаманските игри бяха спрени на пауза заради едни неща, дето Хао беше направил, заради това, че трябваше да се справят с Хао.
Ама тъй. Сега една малка ретроспекция. Мисля, като започва с шаманските битки, нашият отбор започва да се среща с най-различни отбори и да разбират все повече за хаос семейства Сакура, защото имаше някакви мистерии там. Че трябва освен да се стремят да победят в турнира, трябва да спрат Хао и неговия план, който е малко като плана на Танос от Мъстителите. Само дето тук си ги подбира кои хора да изчезнат. Само обикновени шамани остават. И ние все повече разбираме за героите, колкото повече гледаме за тях. Ама гадното е наистина, че свършва един вид без край. Нищо, че в ремейка го има края, просто те още не са свършили мангата, но са искали да свършат анимето и че е трябвало да измислят някакъв край. Така че вие трябва да му дадете шанс да ги гледате. Иначе ще свърши като хоркор тук. Ай, до следващия път. around you.